Здравейте, приятели! Добре дошли в кухнята на моето голямо семейство. Сега ще ви покажа как да си приготвите страхотни домашни дюнери. В описанието отдолу ще намерите рецепта за тези страхотни арабски питки. Те вече са изстинали, но както виждате са изключително гъвкави, меки, крехки, сочни и страхотни. Така, първата стъпка от нашата рецепта е да си приготвим месото. Това е пилешко бонфиле, което съм избрала да приготвя. Може да го направите, разбира се, от свински врат или пак от пиле, но някоя друга част. Например, от бут. Не би било лошо, защото става и доста крехко. Просто ще си помекълцам по този начин месото. Между другото, Никола седи от тази страна на мен и им чувства, че ми диша във врата. Той е инициатора за тези дюнери, тъй като много искаше да му приготвя и аз му угодих. Е, да, не ми дишаш буквално във врата, но... Така... Хубаво е сега тези жилите да си ги махате от пилето. Честно казвам, аз я накълцах някой от тях. Но... Не е проблем. За да вкуса пилешкото месо, ще използвам една универсална подправка. Тя е арабска. Грамао... Боже, как се казваше? Секунда да погледна... Рас Ел Ханут се казва. Честно казано, не знам дали така се произнася, но това, което мога да кажа, че съдържа е куркума, кориандър, люти чушки, копър, сол, чесън, кимьон, сминдух, пипер и джинджифил. Или просто да си закупите тази подправка от големите верига магазини. Или просто с някаква пикантина. Нещо да си овкусите. Определено трябва да има малко повече подправки в месото, тъй като то си е типично за арабската кухня. Ще си приготвим и универсален млечен сос, майонез и кисело мляко. Абсолютно най-баналното. Тъй като без сос просто не върви. Все пак са дюнери. Ще си направя месото в лок тиган. Така. Това ще е лок тигана, който ще ползвам. Слагам го на купона, всъщност направо да си загрява с малко мазнинка. А тук ще си добавим тази подправка, за която ви казах. Рас Ел Ханут. Ето така. И понеже много обичам червеното на цвят и не само, ще добавим червен пипер. Ами да ви кажа, това е моето вкусяване. Нищо повече не му трябва. Просто с ръка обове така, като кайма направо ще си го намачкам. И директно си го мятам в тигана. С малко мазнина, разбира се. Няма да го оставям да престоява. В този звук, може би, който чувате на видеото, това е от Actifry-а. На Actifry правя пържените картофи за децата. И не е само и за нас. Защото са по-здравословни. Както знаете, тези машини, които са с горещ въздух, само с една лъжица мазнина. Се приготвя. И да, по-малко мазнина ползваме, по-здравословни. И наистина пържените картофи стават страхотни. Така, ето ни го с горещението отиган, без да се бавя, мятам и месото вътре. Разкашвам си го. Ако знаете как да намерите на подправки, страхотно.
И с тези страхотни два уреда, наречени дървени бъркалки, и го разбърквам. Разбира се, за поне до готовност на месето, то много много на пирешката не му трябва, но така ще се виждам сурово, така че му трябва още малко време. Естествено, най-хубаво е дюнера, абсолютно да, нали, месото на момента да се приготви, да се нареже домаче, салатка, карателички, които ще ползваме, и пържени картофи, които са топли, разбира се. Затова слагаме, след като изкараме месото, малко мазнина в тигана и пипката затопляме директно вътре. Така ще бъде и тя топла и откусена допълнително от мазнината от месото, стане вау! Страхотно. Опитах го и му липсва сол, така че ще добавя и сол. Преди пичах по правката, че имаме, беше страх да не го пресоля, но няма, затова добавям. Месето вече ни е готово, така ще го отдърпам от огъня и се вземаме с зеленчуците. Така, сега се вземаме с зеленчуците. Ето го нашето месце, което вече е готово. И да ви кажа, по-арабски от този дюнер, надали въобще има някъде в София. Така, сега домата разрязваме на половинка. Махаме му срединката. И ще го обеля, тъй като домата е домашен от нашата градина. И има обелка, която трябва да се отстрани, иначе е доста неприятна. Той се бели изключително лесно. Както казва мъжът ми, това е филето на домата. И ми да, ние обичаме филето на домата. Пък и като можем, си белиме. Ето, виждате. Той просто лесно се бели. Така че вашите домати, ако не се белат лесно, не се мъчете. Не е нужно. Може да сложите кисели краставички. Сега, преди че има пресни домашни, ползвайте такива, ако имате на разположение. Ако обичате пък кисели, сложете кисели. Честно казано, това, което не обичам в дюнерите, които са по улиците, е зелето. Много мразя дюнер с зеле. Затова винаги казвам без зеле. Или с по-малко картофи. Никой не обича дюнера да е фрашкан с зеле или картофи. Така, сега както домата е разрязана на половинка, си го режем на тънки филейчици. Ани по този начин. Така. Домата. Сега краставицата ще я нарежа на лентички. Ето по този начин.
Така, нареждаме си салатката. Ето и месото. Ами, ние сме почти... Опа, какво направиш? Почти готови сме за сглобяване на дюнера. Само чакаме нашите пържени картофки и ще ви покажа как се забива дюнер. Е, приятели, както виждате, вече картофките готови, така че да се заемаме с нашия homemade дюнер. Взимаме си една питчица. Както ви казах, там където сме правили месото, си я нагряваме. Аз съм спуснала отново котлона, така че да затопля питката. Така, питката е готова. Винаги съм искала да го направя. Така, сега слагаме малко салатка. Момче, ти искаш всичко, нали? На дюнера слага всичко? Момче, на дюнера всичко ли слага? Защо? Момчето пита защо. С какво искаш дюнера? С всичко? Цак, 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 цак. Оп. Оп. Даже месото не избяга. Слагам от соса, който между другото отбавих малко и водичка, да бъде по-течен. Ето така. Хора, въобще не е лесно, колкото и да изглежда така. Така че респект към всички, които правят тези страхотни арабски. Дюнери. Ето така. Още малко месе отгоре. И нашия дюнер. Е, тотален трепач.